Здравейте на всички, добре дошли в този туториал, в който ще ви покажа как да си прехвърлите вашия синглплеер свят в вашия собствен Ark сервер. Както виждате в момента в този свят, аз имам една кирка, имам си едно огънче, но искам да си го прехвърля в моя мултиплеер сервер. Сега ще ви покажа как става този номер. Първото нещо, което ни трябва е да отворим нашия Steam и да отидем на Library и да намерим където ни е самата игра. Отиваме на самата игра, десен бутон, Properties, отиваме на Installed Files, Browse и ни отваря папката, където ни е съхранена самата игра. Тук отиваме на Shooter Game, отиваме на Saved, отиваме на Saved Ark Local и ето тези три файла на нас ни трябва. Това тук е нашия свят, като theisland.ark е самия остров, като име и като територия, която сме задали на нашия синглплеер свят. Local Player Ark Profile е файл, който ни съхранява самата информация като точки, инвентар и така нататък. Тези три файла трябва да ги прехвърлиме в нашия сервер. В момента сме в контролния панел на нашия Ark сервер, като тук отиваме на File Manager, отиваме отново на Shooter Game, отиваме отново на Saved, отиваме на Saved Arks и тук ни е стария свят общо взето. Аз тези файлове ще ги премахна и слагам тези, които имаме в нашата папка тук. Още нещо изключително важно, преди да продължим с туториала нататък, е ако използвате различен мап от Default Island, който е в Ark, който си се казва The Island. В случая, ако искате да изберете друг мап, например Ragnarok, отивате на менюто Settings и от тук Server Map си избираме всъщност какво искаме. В случая, примерно Ragnarok, то ще си се запази и като рестартираме сервера, самите настройки ще се презапишат. Общо взето сега чакаме да се прехвърлят файловете. Този файл, localplayer.ark, е много важен в случая, защото тук трябва да променим едно нещо. Това нещо е, че трябва да си добавим Steam ID-то на мястото на localplayer. Как става този номер? Отново, отваряме Steam и си избираме нашия профил, копираме Copy Page URL и отиваме в ето този сайт SteamID.io. Поставяме нашия линк и ни показва нашето SteamID 64, копираме си го, поставяме го в Ark Profile и общо взето сме готови да стартираме нашия сервер, стартираме го и нека видим всъщност дали са се получили нещата. Сега нека влезем в нашия сервер, цъкаме Connect и чакаме. И вече сме в играта, в сервера, както може да видим тук. Огънчето ни е тук, кирката и огънчето и нашия инвентар също е тук. Общо взето всичко е наред. Сега обаче трябва да ви кажа нещо важно. Както виждате, отново сме пред конзолата на нашия сервер. Ние в момента сме вътре, както си пише тук. И много важно нещо. Когато правите някакви промени на сервера и го рестартирате, както аз ще направя сега, след като сервера се рестартира или тъмън го включите или каквото и общо взето и да правите, сервера му трябвате ни 5-10 минутки преди да засече, че всъщност е активен и че може да влизате. Как може да познаете дали всъщност сервера е готов? Общо взето, когато, както беше преди малко, ви се появят името на мапа, версията на самия сервер, бъдат показани на вашия екран, тогава вече сервера е готов и може да се влезе, защото в момента, ето както виждате, сервер общо взето си зарежда, но не е готов и няма да може да се влезе в него, докато не заредят тези неща. Общо взето, това е всичко от този туториал. Надявам се да ви е бил полезен. Ако имате някакви въпроси, може да си ги зададете в нашата клиент зона чрез Ticket или в нашия Discord сервер.